гласове, мнения, гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. След силния старт на новия сезон на предаването вчера, днес продължаваме с коментарите на най-важните теми от деня. А те не липсват, защото в политическия кошер ври и кипи. В студиото на Пресечна точка сме заедно с нашите седмични коментатори. Радиожурналистът и директор на Радио София Ива Дойчинова. Дипломатът, политик и анализатор Милен Киремечиев. И един от доайените на народната журналистика Валери Найденов. Да започваме. Съмнения за подкупи, върнати мандати, скандали и какво още? Всъщност, едва ли някой може да прогнозира какво друго още ще се случи в българския парламент. Най-актуалната тема днес са твърденията на депутата от Има такъв народ Радостин Василев, че Татяна Дончева му е предложила пари. Целта да бъде разцепена парламентарната група на Има такъв народ. Василев разказа, че Дончева държала листче, на което пишело 500 000 или 500 000 и отдолу изписани имената на знакови лица от партията. Дончева отрече и заяви, че ще търси правата си в съда. Аз съм разказал една история на едно към едно, както се е случила. Нито съм набедявал някого, нито съм клеветил някого. Напротив, казах истината. Ако госпожа Дончева има смелостта да ме съди, тогава ще трябва да се сблъска с още по-тежка действия. Трябва да се види всъщност този човек, който и говори тези неща, какъв морал притежава и въобще какво, докъде е стигнал той в инженерството си политическо. Парламентаризма направо загреба дъното. Поразителен синхрон между действията на ИТАНА и ГЕРБ. Те са като ансамбъл, синхронно плуване. Включи се и главния прокурор. Точно зато те по този начин са свикнали в продължение на много години така да си формират и мнозинства, и правителства, и всичко останало. Прокуратурата започва проверка, но за фактологията толкова. Каква представа за българския парламентаризъм създава тази история? И още един детайл, след по-малко от час БСП ще върнат третия нереализиран мандат за съставяне на кабинет. За 2 месеца живот това Народно събрание не успя да постигне така желаната от всички стабилност. Защо? Пръв по темата ще коментира Милен Киремечиев. Това е продължение от темата ни от вчера, но с един още по-странен нюанс. Това ще да кажа аз, както говорихме вчера, 46-тия парламент копае нови дълбини на своята антипопулярност. И наистина това, което беше градено поне малко в 45-тият парламент, вече тотално е разрушено. Тук обаче говорим за една доста непрофесионално направена кампания, говоря скандална, тъй като в крайна сметка, освен медийните изяви, аз не знам наистина с какви аргументи прокуратурата започва проверка. Тъй като тук говорим за един човек каза, срещу един друг човек каза. Има запис, може би, на влизането на госпожа Дончева в офиса на господин Василев, но реално не знаем какъв е бил разговор, освен това думите на двамата спорещи. Има някаква бележка, която я няма. Има изказване днес официално господин Василев, че той не е получавал предложение за подкуп, т.е. това е било нещо, което витае във въздуха. Т.е. в момента виждаме наистина едно махленско замерване с някакви обвинения, без те по никакъв начин да имат почва за някакви съдебни дирения, в която идея да е страна, и изместват фокуса наистина на много тежките проблеми, които предстоят. Цепене на парламентарни групи има от 30 години. От времето на СДС, НДСВ си спомнете, да не говорим нататък. Да не говорим, че БСП колко формации излъчи в този парламент от бивши свои кадри. Да, може би, ако този парламент имаше по-дълъг живот, групата на Има такъв народ ще да бъде много сериозно атакувана от различни интереси, това число и олигархични, за да се разпокъса и по този начин да намалее тяхното влияние или единност. Но нямаше време за това. Така че този скандал в момента е ненужен, тъй като парламента прекратява своята дейност, може би, дни или седмици след като бъде върнат мандата от името на БСП, от госпожа, от
лидера им, извинявам се. И в крайна сметка това не е злободневната тема на деня. Злободневната тема на деня е какво става с пандемията, необходими ли са още средства, какво става с актуализацията на бюджета. Имаше вече на първо четене гледането на бюджета. Ще има ли такова? Няма ли да има? ГЕРБ каза, че ще гласуват против актуализацията на бюджета, тъй като тя е била партийно желание на президента Радев. Тоест имаме много сериозни фактически проблеми и този скандал измества фокуса на нашето общество върху сериозните казуси, които стоят пред нас и ни вкарва в едно толкова дребно говорене, което в крайна сметка всички тези хора ще пострадат. Аз също смятам, да, че точно има смисъл, защото това, което се случва с въпросния скандал, както и вие казахте, дума срещу дума, но тук много по-неприятното е, че има опит за отцепване на депутати от една партийна група в друга, което е още по-ниско и обидно на фона на това, което си говорихме вчера, че те трябваше, избрани от народа, да търсят логика по важните стратегически теми, а не да се пазаруват вътрешно. И в този смисъл, каква може би е целта, си мисля аз, да стане един гладиаторски бой, без елементи на геройство, но с много политически трупове. И такива ще има. Защото никой няма да печели от това. Съгласен съм, никой не печели. Политическите трупове обаче са полезни понякога. Добре, за други партии. За други партии. Ако погледнем, да, отвъд този скандал, нали, за който всички говорят и в Народното събрание, чухме и госпожа Манолова на какво ниво беше коментара и за този скандал. Господин Найденов, освен, може би, влизането ясно в предизборна кампания, какво друго? Значи аз първо не съм съгласен, че няма работа за прокурора тук. Въпреки, че подкуп, според мен, е напълно недоказуем. Но на казва само да се гледа като на опит за кражба на частна собственост. Което вече е друг параграф. Еми, в това е един проект, тази група, и в него са инвестирани милиони. И тук другарката Дончева се опитва да вземе резултатите от тази инвестиция, да ги отнеме, нали, през задния вход някак си. Сега, още на времето, вие като по-млади, може би не си спомняте, но при първия мандат на ГЕРБ, цялата група на Атака Кажирици, те бе, може би към 15 човека, някъде или 20, останах само 5-6, всички други бяха прилапани от ГЕРБ. Естествено, че имало някакви причини за това. Прие се закон, който забранява на депутат, който си напусне групата, да отиде в друга група. И той си важи до днес. Това се прекрати. Но не напуска парламент. Да. Тоест, закрепостиха ги. Да. Закрепостиха ги по начин, по който, примерно, през 15 век, след чумата, понеже много селяни са ходили при друг барон, който им дава повече пари, нямал работници, и тогава се приемат закони в Англия и в Франция, които забраняват на крепостния селянин да отиде да работи за друг господар. При нас също имаме такъв закон. И това се връзва с тезата, която вчера развих, че всъщност този парламент си е приватизиран от олигархията и не може да се отнема резултата от една сериозна инвестиция. Не знам чия е, нали, кой е, може би от свой пари. Би могло така чисто юридически да се подходи от тази гледна точка. Къде съм юрист, не знам дали това е подсъдимо. Частната собственост е свят. Не знам как се доказва това. Аз все пак бих искал да ви попитам, какъв е според вас разговор, какъв е бил между Татяна Дончева и въпросния Радостин Василев, надявам се не бъркам името. По същество, какво е било според вас? Защото тя не отрече, че те са си говорили, но тя искала да отцепи, да разцепи, има такъв народ, или искала да преговаря по важни теми. Някой спомни ли си какво? Да, има. То е ясно и тя го признава. Тя е говорила с 10 депутата от ИТН. Не да се разцепят, а по въпроса за третия мандат. За третия мандат, да. Да приемат, да се съгласят, че ще направят правителство. След което президента би дал, ако има такова уверение, би дал третия мандат на нейната група, която междувременно се разбяга. Но и партията. Тя е говорила с 10 депутата, те да подкрепят не цялата група, защото не са сценаристи. Така разбрах. Стана дума за 10. За 10 колко човек е говорила?
Добре, вие приемате ли този вид политически акт от страна на госпожа Дончева за адекватен, морален и ефективен? Първо, на мен все още ми кънти в главата нецензурните епитети и думи, които явно може би са били използвани, тъй като господин Василев много конкретно цитира по какъв начин тя се е обръщала към различни народни представители, това число и представители на формацията, да, която тя представлява. Не знам дали това е истина или не, но езика, който беше използван, независимо дали тя го използва или не го използва, беше наистина брутален и показва тоталната просташена на ниво. На което сме, нормален политически език. На което сме достигнали. Така че, в крайна сметка, дали тя се опитва или не се опитва да го направи, според мен, наистина нямаме да никакво значение. Имаме един ден или колко, една седмица или две седмици още работа на парламента. Трудно доказуемо е, в крайна сметка, да се докаже, говори юридически, че... Тя го призна, че е говорила с десетина депутата. Да, но не казва, че не е направила никакво престъпление. Да не слушат Тошко и Слави. Все пак, това е група, която е на ръба на 4% и малко отгоре. Аз за това казвам, че груби грешки или скандали от този тип в момента могат да бъдат сцената на политически трупове на третите парламентарни избори. Категорично. За това говори. Тази група повече не я виждам аз, защото освен партията Волт, че напусна. Другата част, как беше тя? Ние идем или нещо такова. Изправи се, БГ, ние идваме. Да, тя пък си създаде отделно сдружение, очевидно вече няма да е. Феджигенов и Бабикян направиха отделно. Аз на времето, даже съм и казвал на Майя Манолова да не си напуска хубавото омбудсманство. Няма да завърши добре тая работа. Ако беше останал омбудсман, мисля, че още щеше да и нямаше. Тя щеше да е един от малкото авторитети, останали българската политика. Тя вървеше много добре. Факта, че развиваше много... А сега всичко... Затова смятам, че в момента се дава... Тези къвги дават златен шанс за президента Радев, защото в един момент неговото излизане от президентството с вдигнатия юмрук го превръща в единственият все още неопетнен символ на протестърството в голяма част от избирателите. Видя се, че всички тези партии, които се водят на протеста, които се водят на промените, в крайна сметка са същото от преди. И това, според мен, налива много сериозна вода в мелницата, която ще изработи по всяка вероятност бъдещ политически проект, зад който стои Радев. И, съответно, ще му помогне и в бъдещи избори, споделяйки това, което вие казахте, че тези крамоли, в крайна сметка, убиват тези партии, но в полза на някой нов играч. За това но трябва да гледаме дълбоко. Нека не осъждаме госпожа Дончева, защото от нейната гледна точка тя може съвсем друго да мисли. Може да смята, че тя е рискувала, жертвала се, така да се каже, на полза роду, за да спаси парламента, да спаси държавата, стабилността. Това е благородна жертва. На мен госпожа Дончева ми е много симпатична и е, може би, все пак един от най-опитните парламентаристи, но си спомням, че по време на 45-то народно събрание тя каза: върна се поне диалога. Не от времето като на Гиньо Ганев и онези колоси на парламентаризма с натрупването, познанията, слога, нали? Но в крайна сметка аз очаквах от нея едно друго поведение. И разбира се, цитата на цитата, кой как си спомня и предава нейните думи, трябва да се постави под силно условно наклонение, според мен. И все пак не виждам никакво добро развитие след този скандал на групата. Но аз си мисля друго, което ние пропускаме. Тя, за да води такива оговорки за мандата, много вероятно е говорила с президента преди това. Защото тия неща не са соло изпълнени. Крайна сметка, но това е хипотеза. Хипотеза. Има логика. Има логика обаче. Ще тръгне ли ей така сама да смета нещо, без да има някакво уверение от то, от който зависи? Едно от интервютата си, те и двамата не отричат да имало такъв разговор, така че не знам точно къде е проблема. Има запис поне от влизането и в офиса, така че да, тя самата казва, че да ме беше записал господин Василев, че да е ясно за какво сме си говорили. Да беше снимал 500 кей. Да. Тайничко. Нищо чудно да има и други записи. Да, но не знам дали да ви прави впечатление, но все от някакси от Има такъв народ идват подобни скандали. Бомбастични. Ами, гражданството твърде е дисциплината там. На Кирил Петков, сега този скандал. Гражданството на Кирил Петков там е от чуждите кафявите медии, обаче, които бяха цитирани. Да. Някои групи подписват декларации, че ще слушат всеки депутат, иначе няма стане депутат. Предварително имаше едни скандали пак с Атака,
дори подписваха заповед на запис на заповед за огромни суми, да, които не могат да се изплатят. Но в случай, че изневериш на групата... Е, пак се връщаме на политическото румънство. Явно това е практика. Да. Нищо чудно и в Има такъв народ е практика. Добре, аз ви благодаря. За сега спираме съвсем за кратко. За новите мерки срещу вируса обаче, които са в сила от днес, ще говорим след рекламите. Вие сте с Пресечна точка и втората ни тема днес. В сила са вече по-строгите мерки срещу COVID-19. Нощните клубове затварят, въвежда се вечерен час за ресторантите, бизнесът обяви обаче бойкот и организира голям протест в столицата утре. Всички колеги с нощни заведения, които работят днес, утре в други ден, ще работят в цялата страна, навсякъде, защото се доказа, че в нощните заведения проблем няма. Затворихме при 2000 бройки, 14 седмици по-късно те бяха под 100. Служителите нашите са притеснени, собствениците са притеснени и борбата на всички бизнеси тук присъстващи е една единствена да оцелеем. Крайно време е да излязат умни държавни мъже и жени и да кажат ясно, повече никога нищо няма да се затваря заради вирус, срещу който има ваксина. Крайно време е да се спре с дискриминацията към младите хора в България. На този фон математици от Българската академия на науките пресмятат, че очакват до 4000 заразени с COVID-19 на ден през следващите седмици. В крайна сметка, кой ще наделее? Бизнесът или властта? Първа по темата ще говори Ива Дойчинова. Миша, най-вероятно си избрал аз да започна, защото златното сечение, мерките 90-60-90 са много трудно постижими за всяка една жена. И всички ние знаем, че мерките са обречени, няма как да постигнем златното сечение. Само да кажа сега, тъй като моите колеги от Радио София са включили телевизора в Нюзрума, веднага се връщайте по работните си места. Значи, много ви моля, 5 часа още няма, нали така? Изключете, знам, че нова ви е любима, но край. Сега, по принцип, година с мерките няма и няма как да има, по простата причина, че най-важното в цялото това уравнение беше да има една добра информационна кампания. Какво се случи в Съединените американски щати? Господин Киремечиев най-вероятно и Валери знаят. Изключителна, ама те заляха с информационна кампания абсолютно всичко. Наука, факти, статистика. Кой е Огур Шахин, от кога започва и РНК концепцията изобщо като ваксина срещу рака. За унгарската биохимичка, която 40 години всъщност работи по тази система. За имунната памет, за сложни клетъчен имунитет. Всичко това можеше да стане наистина много по-рано и по-структурирано, както от предишното правителство, така и от служебното. За съжаление, не смело, хаотично и без абсолютно никаква идея какво се прави, мина цялата работа. Така че 60-90 са непостижими като хармония по никакъв начин и винаги, според мен, ще има недоволни. Колкото до това, което каза Евгений Зумпалов, ние чудесно се познаваме, аз го познавам много повече като DJ Ефо. Това е много сериозен бизнес. Първо, нощния живот на София умря и много трудно може да бъде възстановен. Второ, доказано статистически е, че затварянето му нищо не предотврати. И действително, така леко вълшебно посочения час 23 часа, не виждам откъде идва. Кажете и вие какъв е проблема. Ми за ресторантите може да бъде 22, 24, как така до 22 ние не се заразяваме на метри и половина, да. Но след 23... Или който е ходил... се смее. Не знам защо се смее дамата. Дайте думата, много ми харесва. А ви реагират естествено хората, да? Да. Само да продължа тази теза, отново съм в леко шеговита форма. В момента положението е парите или живота. Тоест, какво избираме? Дали да продължим да работим или да се съсредоточим да опазваме човешки животи, но продължавам също и тезата за хаотичността. Защото аз имам много ясни наблюдения. Още 2019 година, когато пандемията от Китай се премести в Европа и в Италия, да. По какъв начин нашето правителство реагира? Тоест, оперативният щаб определено нямаше собствена концепция, до ден днешен няма, която да е национално определена и да спазва конкретиката на България и спецификата на България. Какво беше направено? И това го знам от първо лице.
беше накаран посланника на България в Италия да вземе цялата оперативна разработка на справяне с коронавирус пандемията на Италия, да бъде преведена на български от 4 преводачи за 2 дни и да бъде използвана, наложена в българският, в България. Затварянето на градовете е изцяло по копия това, което беше направено в Италия. Тези ограничения за излизане от къщи, всичко беше направено към на както беше направено в Италия. Но в Италия положението е много по-различно, колкото в България. Първо, между градовете има много по-голяма размяна на пътници, стоки, товари, транзити и така нататък, отколкото в междубългарски градове. Има много по-голяма специфика на посещаемост и на заведения, и на нощни клубове в Италия, в България. Не можеш да вземеш една рамка, която работи, примерно в една държава, и да се опиташ да я наложиш на кръг или на четирегълник и нещо, което няма как да пасне. А то не беше ясно дали работи. То е самата стратегия от самото начало за справяне с коронавирус пред пандемията на България беше сгрешена, тъй като ние за пореден път копи-пейснахме нещо, което от някъде го взехме, точно. Някой го беше разработил, да. И ние го побългарихме, така да се каже. Въпросът е дали и с тези мерки сега, взети от това служебно правителство, които приличат на мерките, взимани от предишния редовен кабинет, дали у нас остава това усещане, че казваме, че ще има някакви мерки, пък правим каквото си искаме. Големия проблем е, че народа не ще да се вакцинира. Точно това е големия проблем. Да. И защо не ще? И според мен много се лъга за този COVID и за мерките. Просто толкова лъжи. Част от тях беха благородни, част от тях беха комерциални. Но още от самото начало тук ни излагаха, че маските изобщо не помагат. Да не ползваме маски. И много хора и днес твърдят, че това е така. После се оказа, че това било, за да има маски за медицинските лица, да не ги вземе населението веднага. Мишо Константинов, професора, каза, че смъртността била 97 на 100. Като по някаква формула във връзка с данните, помните? Помна, да. Но това са благородни лъжи. Тогава също искаше населението да го сплашат населението, за да не се ядосва, че са затворили парковете, което се оказа безумие. Тъй като въобще на открито няма заразяване. И Витоша беха заградили като местопрестъпление с една лента. Цяла Витоша яло знае какво е ставало там, като си помисли човек. Ми така по-низките любовници загубиха доста от възможности. Да, но ако искаш да скриеш труп, да заровиш труп без да те хванат, да те видят, тогава беше момент. И така, но най-големите лъжи бяха свързани с лекарствата. Умислено се лъжеше. Лекарства, които са много скъпи, клеветиха други лекарства, които помагат, а скъпите не помагат. И до този момент България единственото признато средство е ремдесивира, да. Което според последните данни на СЗО въобще не мърда стрелка. Да, или... Ма въобще. Има много други, които бяха инкриминирани едва ли не. Изложи се дори много уважаваното научно списание Lancet, пусна фалшив доклад от фалшив научен колектив. Да не ги изборявам. Има лекарства, които наистина много помагат, но те не бяха пуснати в България. Професор Мутафчийски изрази един лав специално за това лекарство със сложно име – хидроксихлорохин. Браво! Той изрази един лав, че било много опасно, защото човек, както си ходи, малко му спре сърцето, това лекарство. Което абсолютно няма нищо общо истина, но така бяха пуснали такова нещо от СЗО-то. Той човек, като не е специалист в тази област, казва каквото е дочул от СЗО-то. Аз лично съм фен на доцент Мангъров. Не за друго, защото е... Защото си критикар, не се съгласява с никой, има си своя с против статуквото е. Ми харесва, такива хора съм симпатични. Но неговите тези допринесоха доста за това да е ниско нивото на вакцинация. Пък и повече вярвам на него, на такива хора, защото те имат основание да твърдят. Много често хората нарочно ни превръщат стадо, създават ни някакви мании.
не искам нищо да кажа по отношение на този случай, има ли. И хората следват, някои дори се, след каквото им кажат, следват си овчаря право в кланицата. Да. В тази връзка, колко от нас са вакцинирани? Нека направим едно проучване. Аз съм вакциниран. 4 от 4. 100%. Виждам, че и операторите. Да, тук сме добър процент. Така че за момент сме 100%. Да се върнем обаче на економическите мерки. Цял един бранш, и Ива каза, това е нощния живот не само на София, става на по-за цяло повечето, да, аз понеже съм ползвател на Софийския нощен живот, за това като свидетелски казвам. Проблема е там, че наистина толкова пропагандираните мерки за подпомагане на бизнеса от тогавашния министър Сачева, вие си спомняте, бомбастични милиони и милиарди се изливаха към българската икономика. Реално абсолютно нищо не достигна до тези най-засегнати бизнеси. 60 на 40 или 70 на 30 е само наистина, и това много хора го казват и се потвърждава, е само за бизнеси, които по някакъв начин все пак частично работят, плащат нещо и можеш наистина да получиш помощ. Когато ти затвориш всичко и имаш нула оборот и хората ти останат на улицата, няма по никакъв начин да ползваш тази мярка. Другата мярка беше много силно пропагандирана. Това беше подпомагането на микропредприятията. До 10 000 лева беше тази помощ, безвъзмездна помощ за микропредприятията. Тя, между другото, сработи. Аз имам личен опит от това, че наистина тези застегнати фирми наистина получиха парите. Но къде е уловката? В момента, в който голяма част от фирмите получиха тези помощи, получиха обаждане следващия ден от НАП, че дължат данъци, осигуровки и възнаграждения, които веднага, данъци печалби, които веднага им бяха отнети. Тоест, в момента, в който държавата ти даде една сума, тя на следващия ден се взе обратно. Тоест, реално за бизнеса, наистина до ден днешен няма финансова помощ, за да имат глътка въздух. Реално. Реална помощ няма. Добре, благодаря ви. Пак от днес преброяваме се онлайн, но какво стана, ще коментираме след реклама. Вие сте с пресечна точка, третата ни тема днес. Хакери удариха системата за националното преброяване. Тя започна работа в полунощ, а самото преброяване по принцип трябва да е на два етапа и е задължително за всички, но нека видим повече. Взети са абсолютно всички мерки. Хакерската атака е отразена още от първата степен на защитата. Ние очакваме такива подобни атаки, които най-вероятно дори не са злонамерени, а по-скоро са така възможност на някой да се изяви, да си покаже възможностите да преборва такива системи. Има някаква микроскопична възможност, разбира се, живеем в такъв свят, но точно по тази причина сме взели тази четиристепенна защита. Националното преброяване е важно. Само то ще ни даде пълната картина за страната ни. От най-големия град до най-малкото селце. Всяко едно домакинство, всеки един гражданин. То е единствения способ, по който ще получим пълната картина във всички детайли. Как живеят, как се отопляват, какво образование имат. Преброяването днес ще се отрази на качеството ни на живот утре. За да планираме по-добре бъдещето си, нека всички да се включим в него. Нека всички да се включим в него, но дали ще имаме възможност. Или поне в онлайн варианта му. Пръв по темата ще говори Валерий Найденов. Значи много правилно ме вкарахте мене в тази тема, която има общо с демографията, тъй като ние пенсионерите трябва да бъдем питани по въпроса, защото сме плащали ергенски данък. И благодарение на това България беше 9 милиона. Преди време, сега доколкото знам, е под 7 милиона. Да. Какъв мой извод от днешния инцидент? Потвърждава стара моя теза, естествено. Хакнаха и статистиката, хакнаха НАП. Каквото не се появи, него не го хакват. Всичко, което подаде електронна глава над повърхността, хакват го. Една фирмата, която хакна НАП, се оказа, че това е било бизнеса, да хаква и да иска откуп. И в тази връзка питам, абе ние луди ли сме, че постоянно, не ние, аз не, политиците, лъжеме народа, че трябва да има гласуване по интернет. Коя нормална държава гласува по интернет?
просто нямат. Всички развити държави експериментираха. Много по-големи специалисти, отколкото въобще може да има България, и решиха да се откажат. И това е. Някъде в Африка и ни гласували по интернет, ама там обикновено няма демокрация. По-скоро имитация. От до някъде и у нас е така. Така че това е извода, който няма нищо общо с преброяването, но има общо с интернет. Машините също са огромен проблем. Европа се отказала от машините напълно. В щатите са скандали, които и до момента текат. И вчера четох една статия в New York Times пак за машините и за неправилните обвинения и обяснения. И точно става фирма, става дума, която тук ни предоставя машините. Няма нищо по-сигурно от хартията. Нищо по-добро. Може би има друг начин да се преборят органите с купените гласове. Това е моят извод. А иначе за самото преброяване, ами като стане. Като стане. Аз съм много развълнувана от преброяването, защото ще ми даде отговор на ключови въпрос. Защо българския мъж живее с майка си от 35-та си година? Това... Не знам дали сте влизали в сайта, но беше един от примерните въпроси. И аз се чувствам изключително, така, как да кажа, развлекателно в опитите си да гласувам още от вчера. Опитах така от първите с нощи. До каква възраст живее българския мъж с майка си? Докато 34-35, нещо 34-35. Такова. И... Това е един от примерите, даден в самия сайт на статистиката. Аз съм наистина очарована, че те се отнасят като към електронна игра, аз отнасям по същия начин. Ето те казаха днес в обяснението, че било разбито само първо ниво на защита, значи може да се разбие и четвърто, което всъщност е предизвикателство към хакерите, които не били недобронамерени, те били любопитни. Което повдига въпроса за нашите данни вътре в хакерите. Което отново повдига, защото за разлика от цитирания лик, нали, теч в НАП, общо взето всички сме наясно, че всички са наясно за това, което ние имаме и с каквото разполагаме. Сега ще лъсне и с бабата, че живеем. Между другото, според мен, само една идея към националната статистика в това преброяване, тъй като описваме имущество и всичко останало, аз предлагам домашния любимец да стане член от семейството. Той е член от семейството. Но няма въпрос за домашния любимец. Много лошо, да. Трябва, защото в крайна сметка той обикновено, нали, прескача в чуждия двор, запложда съседското куче и ето вече има проблем с популацията. Значи, аз смятам, той... Да. Аз какво казах? Друго ли казах? Не знам, може би този вид добавка също е много любопитен, но огромният интерес, включително и мой, означава, че е много по-добре да се борим с системата, отколкото жив преброител вкъщи. Вас тук уче женско ли бе? Женско. За това се притеснявам. Да. Аз пък съм огромен фен на електронните услуги, не толкова на електронните игри. Наистина това, което случи преди две години в НАП 6 милиона, българи загубиха, т.е. техните лични данни бяха хакнати и това изчезна. Между другото, така изтече в пясъка, че никой не разбра какво стана, беше платен откуп, бяха ли върнати, какво се случи. Това също беше покрито, което е ужасяващ теж на данни. Това означава, едва ли не всеки данъкоплатец, той сподели своите лични данни, да, с трета страна. Но това вече е въпрос на наистина на опазване на лични данни, което определено всяка една държава трябва да има като приоритет. Но аз мен по-сериозен ми е въпроса, доколко това преброяване ще даде наистина точната представа и доколко отговорите на тези въпроси, дали живея с майка ми и какъв ми е етноса и какъв се чувствам като ориентация и каквото и да е, вече ще са акуратни. Защото, давам само един пример. Сега имаше преброяване в Република Северна Македония и едва 72 човека са се обявили от 2 милиона, че имат българско самосъзнание. Е, тогава какво правят тези останалите с български паспорти, които са по 16 хиляди на година и вече са едва, може би, половината население на Република Северна Македония има български паспорти. Те с какво самосъзнание са? Дали, защо ние тогава пък ги правиме български граждани? Така че, може би, ще има доста въпроси, които ще бъдат зададени и няма да дадат точните отговори. Да. Mm-hmm. И по този начин, това, което каза вице-премьера Пеканов, аз смятам, че ще има точна представа за
българско население, какво се вълнува, къде живее, с какво се отоплява и така нататък, тъй като отговорите са пожелателни. Желателни са. Да, то е всичко това е иносказателно. Тоест аз мога да кажа, че искам да живея в апартамент, който е тухлен, а той е да е панелен. Нали? Е, кой ми тичар си признае, че живее да. В къща 500 квадрата? Аз не смятам, че това ще е много точна представа. И това всъщност показва доколко държавата няма представа за нас, гражданите, ние какви сме. Къде живеем, къде е настоящия адрес. Ние се водим на постоянен адрес някъде, да. Кажем, в Карнобат, а живеем от 20 години в София. Това никой не го отчита, защото си караме колата с номерата от друг град. Тоест, аз не смятам, че това преброяване ще даде конкретна, точна представа на вице-премьера Пеканов и неговите колеги за състоянието на българската икономика и на нас като българи, но ще даде някаква представа до това колко изчезващи сме като нация. Аз трябва да ви благодаря тук обаче, защото имаме ангажименти. Наживо сме в този час. БСП трябва да върне на президента нереализирания мандат. Виждаме госпожа Нинова заедно с нейните съпартийци в сградата на президентството и очакваме, разбира се, президента Радев да приеме всъщност неизпълнения мандат. Така че тук е момента да ви благодаря. Очаквам и утре, разбира се, вашите интересни коментари относно това, което ще ни поднесе утрешния ден, а ние не можем да го прогнозираме, защото винаги ни изненадва. Така че благодаря ви. До утре. А ние оставаме, уважаеми зрители, с картина от президентството. Виждате, Корнелия Нинова очаква президента Румен Радев в сградата на Дондуков. Добър ден. Добър ден. Уважаема госпожо Нинова, уважаеми дами и господа, добре дошли отново. Първо искам да ви поздравя за отговорният подход към преговорите, поставени правителство в рамките на третия мандат. Ползвам случая да благодаря на министрите, заместник-министри, социалисти и служебното правителство, които със своя отговорна работа заслужиха до момента уважението на хората. Уви, чакат ни нови избори и нови преговори. Вярвам, че Българската социалистическа партия ще бъде отново интегративен участник в тях. И да пожелавам успех в предстоящите избори. Благодаря. Господин президент, връщаме ви проучвателния мандат, който ни възложихте с указ номер 218. Положихме максимални усилия за разум, диалогичност и отговорност и пред държавата и пред народа в този момент. Не срещнахме подкрепа от страна на партията Има такъв народ, Демократична България, Изправи се БГ, поради което ви връщам мандата на изпълнение. Зрители, предавахме ви пряко от сградата на президентството. Лидерът на БСП Корнелия Нинова върна неизпълнения мандат на президента Румен Радев. Коментарите след срещата очаквайте пряко по Нова Нюс. А иначе от пресечна точка това беше всичко за днес. Не ни пропускайте утре, веднага след новините в 16.